Хора, започваме това видео с това, че ще ви обясна реално идеята му каква е. Така малко бях пред спукване на гума, тъй като тя отстрани по някакъв начин се беше нарязала, имаше някаква дупка. Все още беше, нали, с въздух вътре, не беше спаднала, но решихме в 4 или 5 следобед пред блока на Жорето, близо, да смениме гумата на Пежото. Това ни е първият път с Жорето, ето сменяме гума като цяло. Така че мисля, че може да се посмеете, ще ви бъде доста интересно самия експириенс. Поне на нас ни беше интересно, научихме се как се прави. Така че мога да гледате да видите какво става. Реално няма да ви спойвам как ще върват нещата, как няма да върват. Това ще бъде видеото днеска, но мисля, че стана интересно, забавно. И отделно ще ви кажа също, че видеото, понеже GoPro-то ми умря към края на самото видео, реално се вижда как, нали, правим нещата, но не е цялото. В смисъл, не е цялото сменяне на гумата. Това просто ми падна батерията на GoPro-то. А преди това бяхме снимали миналото видео, което вече е качено в канала ми. Може да го погледнете. И съответно и двете ми батерии бяха умряли. Нямаше как да снимам. А искахме и по-бързо да стане, защото вече беше станало много късно. Така че да, приятно гледане. Ви пожелавам и дано ви е интересно. И не забравяйте да се абонирате, ако ви харесват видеята, за да не изпускате следващите видеа. Благодаря ви. Така, без контекст. Жоре, какво правим? Сменяме гума на Пежото. Да. Защото има шанс да се пръсне тази и съответно сега се свалям на резервната. Няма много да се обяснявам, защото нямаме много време за губене. Трябва с ето този болт, който предполагам се вижда. Я виж ли как се вижда на GoPro? То отгоре се вижда. Вижда се. Само малко нагоре трябва. Този болт е тук, развиваме тази като гайка, за да падне гумата, резервната долу, защото тя е отдолу под колата, на клетка се държи. И трябва да мога да я махнем, да я издърпаме и така. Той, Жорето, взе крик и инструменти, защото аз принцип уж нямам, но сега гледахме клип, че има шанс долу при резервната гума да има крик. И ще е много интересно. Я да видим. Още трябва ти малко го таковаш. Абе. Чай са. Трябва малко... После ще бъде трудно да го използваш. Трябва малко мен сила. Още само да я махна, но... Още. Не знам на GoPro колко се вижда на главата ми, така че... Колко се вижда толкова, защото сега трябва да сменим гумата. Аз още от сега преди малко може. И сега обаче да не ми смаже ръката тази гума. Затова внимаваш, нали, човек каза отгоре да хванеш това и... Ще е тежка. Да, ма как ще я сваля? Трябва да го дигнеш ръжа. Ето, чакай. Имам крик. Има ли? Имам кутия с крик, да. И сега как е мали... Това е все едно била в пустинята тази гума. Аз ще го Хуй. Елате тази гума, аз ти казах. Тя е видела всичко. Върна се на пустинята. Ето ми го крика. Да, тази кутия... Имам мокри кръпи, но няма да помогна. Случая за... Гния и да изтупа и ритни 2-3 пъти да замахна прахта. Не е така. И какво бе, брата? Не е така. Виж така ще бъде. Не тук, дето. Сега тази джанта не се знае колко е читава. Тя е май от стария комплект, т.е. най-вероятно е крива, но... Сега ще видим. Ейки бе. Ето така. Ето. Само че... Не по-хубаво по-моя. Твой е по-хубав, да, защото е... Да. Това е за само единичен такъв. Добре, как може крика да ми седи долу, бе, бате? Трябва да намерим някакво здраво такова. Добре, важното, че имаме такова. То обаче... Жоре, това обаче не може да се махне, да го ползваме на твой крик. Виж, то е секюрното за този. Чакай. Къде трябва да е обаче?
Пише, че трябва колата да е на първа. Кой ще слушаш? Не знам, ела виж на къй какво пише. За може би за да не тръгне. То точно баща ти каза да се подпира отпред, за да не тръгне напред. Като те дигнеш да не потегли. Ето малко няма на къде да потегли. Тебе има разстояние от бордюра 100%. Да, ама ще подпрема с нещо. И ще падне от крика, сега ще се моста на гъв. Пежи, ще ти сменяме гумата споко. После ще се го оправяме. Задната да е такова. А? Задната да потираме. Не е такова. Тя ще е... Ема не, може би ще трябва. Сам за всеки случай. Ти поне имаш... това дебел там не върши ли? Да. Чакай, към това. Виж, даже ти покажа какво да не правиш, да си под колата. Това да, това не трябва да си Те така се прави. Баща ми Има... каза да дигнем докато не ще мина, обаче. Докато не отлепи и гумата. Обаче първо се разхлабва. Първо се разхлабва джант. Трябва да намерим място, където да го сложим. Да дигна. Да. Кажи. Докъде стигнахте? До... Сега си такова нещата, защото значи в неговата резервна гума има крик, ама сега ще как да го приберем. Добре, слушай сега, крика го слагате по-близко до тази гума, да ще сменявате. Да. Още не сме, ние тук що извадихме резервната отдолу. Да. Добре, гледайте, вижте, цял долу по принцип колата е здрава, така че където да дигнете, не би трябвало да се разпили. Важно е да и по-покрепи. Да, тя дънки ще ги хвърля в парамата. Ево, тук го видях. Его. То си закриква. Видиш ли? Настроила ви го така, че да си пасне точно на това. Да бе, това е за крик. На това се дига крика винаги. Ама първо да ходим болтовете на това. Чакай бе, Трябва Жоя. да го отоковам, да го сложа леко да се намява. Да, няма да дигай, защото трябва да ходим болтовете първо. Да, на място първо. Стават ли? Става, да. Какво почваме? Разхлабваш крака, ти е по-лесно. Добре, на другата Да. страна. така е. Буташ. Направо стъпваш и го удряш. Разхлабваш ли ти линията? Разхлабен. Ма те не трябва ли още? След това Да. леко да ги разхлади, само после ти е по-лесно да... Чай, че аз не го служих така, че да му отстъпа на него. Чакай. Още малко. Тук вече... да. Те вече се разхлабих. Сега този. Колата тръгва. Къде? Къде тръгва, хората мърда? Той е шибан. Трябва по друг начин да сложа. Отзаде бе, каза по-близко до гумата. Не бе, няма камъните, къде да не сложа. Бах ти. Шибания бол, бе. Това затегна повече от не знам какво. Ево и това тръгна. Сега нали на ръка мога да го таковам, ама... Ево и това тръгна. Тук само искам да добавя, че понеже реално не се разбира, единия болт на джантата ми, по принцип, нали, всичките болтове на джантите са основно 19 размер и съответно аз в колата имах 19 размер, но се оказа, че един ми болт е по-малък и 18. Явно някой гумаджи ми е сложил 18 вместо 19 и нямахме тук инструменти. Жорито звъна на баща му да ни даде инструменти, за да може да развиеме и последния болт и да махнем гумата. Просто да ви кажа какво става, защото не се разбира. Продължаваме с... Това става. Айде да действаме, защото... Да бе, да, той има топче.
което трябва да пасне. Да. Сега ще го оправиме. Ще оправиме тебе. Да, всичките се въртат свободно. Що ще трябва да сменяме? Хубаво. Ще ми кажа, че най-важното е колата да не пада от крик. Така да по-близо до тази кола. Така че сега да трябва да пада. Да, това е ясно, по принцип. Ама не. По принцип, после ще трябва обаче следващата зима пак да я сваляме резервната, защото джантата ще ми трябва. Сещате се? Еми, Още един път. по-добре, да, малко по-високичко, защото да мога да сме спокойни. Не да... Доста височкичко е вече. Виж? Да. Има място. Във въздуха, да. Сантиметър. Във въздуха, да. Бъркли се отвърките. Готов си мисля. Да. Ще мога да я извадим. Аз ще докарам да е близо и тази гума, защото веднага да я сложим. Тя сега като я карам, после ще се измие. Ето. Пежото на крик няма сигурно. Така. Трябва да не... Сигурни ли сме? А? Да не бото. Само ги таковаш. Тук ги разхлабя вече, така ще не трябва. Само, че трябва пак да сме на накайника. Да. Заради тези другите. Грешното. А не е грешното. Обратно, да. Чакай бе, така е. Едно време няма гумаджи с жут, а така се е сменял. През си цел ден трябва да смениш ще така силно 16 гуми. Да ги смениш. Така. Това болт не го знам защо е различен. Аз казвам, че принцип бих искал да си купа нови болтове. Дигаш гумата и я бъркаш. Тук не спират. Те се спират с това. Тя е една снимка. Подяваме да вършим. Един направо клип снимам. Сега снимам с наричам като Чакай, стой, пази се. Свети ми, защото трябва да гледам. Трябва да напасна са дупките. Стой, аз пазвам. Нищо не виждам. Така. Ще върнеш ако не. Върни. Влезна хубаво. Да, ето готово. И сега слагаш. Добре. Ама същата широчина гуми ли е, защото... Да, ти го Това е края на видеото, хора. Надявам се, че ви е харесало. Буквално тук завихме болтовете на джантата, свалихме колата от крика, прибрахме инструментите, прибрахме седната гума. Аз изпратих Жорето и Мони, защото тук ще видите как Мони ми звъни. Тя дойде също да гледа какво правим. Изпратих ги двамата и се прибрах с колата. 3 дена след това колата седя в гараж, и в моят гараж, защото не ми се караше с тази резервна гума. Закарах я след 2 дена тази сязаната да ми я залепат и ми я залепиха и оттам нищо не снимах, защото не беше толкова интересно. За един ден ми я залепиха някъде и после ми я сложиха обратно. Тоест в момента съм си с тази срязаната гума, просто тя вече е залепена. И съответно просто идеята е да изкара още един месец и да си сложа вече летните. Вече другата зима ще си купа нови зимни гуми. Това е видеото, надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, пак казвам да се абонирате, да харесате видеото, да напишете някакъв коментар, някакви идеи за видеа. Приемам всичко. Последете ме в Instagram, ако искате. И единството, което мога да ви кажа е чао и до нови
срещи.